Снимаме. Да. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Джулия и тук в нашата кантора в центъра на София получихме една невероятна пратка, която няма как да не споделя с вас разопаковането й. Сега ви представям едно технологичен бум, едно технологично чудо. Това е най-новият монитор, който ще използваме, разбира се, за работата ни тук. Той е на Samsung, модел Odyssey и е 48,7 инча, нали, така да може да виждаме повече неща, повече документи и да работим. И сега правим един анпакинг заедно, ексклюзивно, само за вас. Така, разрязваме с ножицата този инчен, доста голям и тежък кашон. Сега ще видим какво ще излезне, не се знае, да ви кажа, аз не знам, нали, както виждате, не съм го отваряла, но просто получихме този невероятен екран. Вече ние имаме един такъв, нали, не е първия 48 инча, но сега ни е втория. Виждате, че просто се оборудваме с техника от най-новото поколение. Някои национални телевизии може да ни завиждат, но какво да прави, с това е положението. Така че очаквайте нови интересни неща, с толкова много техника. Общо взето се очертава да стане доста интересно. Така, продължаваме. Колега, добре ли е видеото? Вървят нещата. Екстра. Така. Знаете какво? Я да го спреме сега, за да видим как се малко тук. Действаме. Скъпи приятели, продължаваме с анпакинга. Специално за вас монитор Odyssey, Samsung, последно поколение. Най-новият бум на техниката. Директно пристига в кантората. Сега какво тук се следва? Мале. Така става доста интересно. Така, първото нещо. Това е стойката на нашия почти 50 инчов монитор. Не знам, просто някъде 5 кг. Нали, доста тежичка. Сега, само е така, ще подам на колегите за действие. Така, тук имаме кабели. Сега няма да ви показвам кабел по кабел. Предполагам, че сте виждали. След това имаме още част от... Да, това пак е за стойката, отдолу. Някъде е този. Май, това е много тежко, аз направо не знам. Така, ето го и това. Значи, тук така слагаме първата част, след това мониторчето. Горе-долу си ги представяте нещата. Това тежко. Но вече почти сме тук за кабели. Така, и сега продължаваме. Тук имаме пак отвъртък, това не е толкова интересно. Затова, ето имаме телефонче, за да добиете реалната представа за големината. Дали? Горе-долу това е движението. И какво да правиш? Големи че монитора, ама сега като е дошъл, не може да го връщаме. Така. Продължаваме. То може един лайк по принцип. Така. Сега, скъпи приятели, малко ще само побавно нещата. И така. Продължаваме. Няма се отказваме. Я го паузирам, го ли го спри? Да го спрели. Аз наистина тренирам доста, нали? Ма явно не е достатъчно за горната част. Добре, че имам добри приятели, помогнаха ми. Извадихме го този 48 инча монитор. Сега, дами и господа, готови ли сте? Samsung Odyssey, най-новото чудо на 21 век. Просто тарадам. Така. Виждате за какво става въпрос. Просто сега вече очаквам от Samsung могат да ми се обадят, защото по-хубаво представяне.
Аз поне не съм гледала. Съмнявам се, че вие ще гледате. Ами какво да ви кажа? Значи този човек да му се приработи. Аз бях тръгнала да излизам да ходя на дискотека, като гледам, май ще оставам да поработя. И общо взето препоръчвам ви от сега да си вземете и вие. Ще ви дам след това обратна връзка как всъщност се работи на него. Ще ви го покажа вече включен, така в пълният му блясък. Между другото, ние, защото той ни е втори такъв монитор, това първият ни е на друга марка, искам да кажа, че изключително висока резолюция, като цветовете са невероятни и наистина си заслужава да си вземете, да работите, да си гледате на него и да се забавлявате. Така че, целки от мен, аз бях Джулия, така ли, че всички само ми пишете, че много ви липсвам, че ме няма на живо, че не ме гледате. Ето сега може да гледате с най-новия монитор на Samsung. Ще се включа скоро отново.